От вчера използвам едно приложение за пиене на вода. Аз съм го ползвал и преди и при мен работи много. Естествено, ако ти позволиш то да работи, това е приложението, което виждате на вашите екрани. Ще се радвам да споделите в коментари вие ползвали ли сте го или ползвате ли го, или пък имате някое по-добро приложение за работа. Но как работи това приложение? Човек естествено си въвежда данни, ръст, килограми, години и така нататък. Приложението изчислява като литри водата на ден как да бъде разпределена, като часове, и на определен интервал от време ви сигнализира, че трябва да пиете вода. Когато сигнализира, че трябва да пия вода, напълвам една чаша вода, изпивам я, след което отбелязвам в приложението, че съм изпил съответната чаша вода. И така, през целия ден, докато човек постигне целта си от съответните милилитри, които под съответните милилитри на порция, иначе са литри вода на ден, което приложението е изчислило като прием. Ще очаквам вашата обратна връзка и вашите коментари по тази тема. Хубава и прекрасна вечер ви желая. Чао!